Здравейте! Аз съм доктор Вера Давидова и в днешното видео ще продължим да говорим за това как едновременно може да имаме бели и здрави зъби. Избелването на зъбите може да окаже значително влияние върху самочувствието и качеството ни на живота, защото здравата, щастлива и естествена усмивка ни помага да сме по-уверени в себе си, когато общуваме с другите. Да, има продукти за избелване на зъби, предлагани под формата на ленти, писалки, фабрични шини и други, но те имат своите ограничения и обикновено са по-малко ефективни от професионалните процедури за избелване. Концентрацията на избелващият агент в тях е по-ниска и затова се изисква по-продължителна употреба. Това често действа демотивиращо на пациентите, така че повечето съобщават, че избелващият ефект е малък. От друга страна, лесният достъп и ниската цена може да доведе до прекомерна употреба, която да увреди зъбите и венците. Тези продукти не са персонализирани. Ако изберете да избелите си зъбите си с тях, винаги използвайте качествени продукти на утвърдени производители. Информирайте се за състава и инструкциите за употреба и не се доверявайте на ниската цена и активната реклама в социалните мрежи, защото сериозно можете да увредите не само зъбите и венците си, а и здравето си. Ако искате да имате по-бели зъби и едновременно с това избелването да е безопасно и ефективно, се консултирайте с лекар по дентална медицина. Той може да предложи правилния метод за избелване, съобразен с вашия конкретен случай и вашите очаквания. Избелване на зъбите не се препоръчва за деца под 16 годишна възраст. Няма научни изследвания, които посочват, че избелването на зъбите на майката вреди на плода или бебето, но производителите на гелове и ние в Давидова Dental не препоръчваме избелване на бременни и кърмещи жени. Да, може. Обикновено зъбите променят цвета си след като са били умъртвени. В този случай избелващият гел се поставя във вътрешността на зъба за няколко дни. Процедурата може да се повтори, докато се постигне желаният резултат. Да, натрупаните зъбен камък и плака пречат на ефективността на избелващият гел, тъй като блокират достъпа му до зъбната повърхност. Това води до неравномерно избелване и незадоволителен резултат. Затова е важно, преди да започнете избелване, да посетите своя зъболекар за професионално почистване на зъбите си от плака, зъбен камък и оцветявания. Пушенето и консумацията на тези храни и напитки е препоръчително да се избягва както по време на избелването, така и в продължение на поне седмица след приключването му. Колкото по-дълго време избягвате да пиете кафе и червено вино, да пушите и консумирате оцветяващи храни, като боровинки и червено цвекло, например, толкова по-дълго време ще имате бели зъби. След избелването, цветът на зъбите остава стабилен в продължение на около 6 месеца до 1 година, а понякога и повече, в зависимост от конкретния случай. За да останат зъбите ви бели по-дълго време, на повечето пациенти препоръчвам избелване веднъж годишно. Важно е да поддържате добра устна хигиена и да посещавате вашият зъболекар на всеки 6 месеца за професионално почистване на зъбите. Всички избелващи агенти повлияват само естественият зъб. Това означава, че пломбите, фасетите, короните и мостовете няма да променят цвета си. Поради тази причина, ако имате фасети или корони на отделни зъби, е важно да се консултирате с зъболекаря си как да процедирате преди да решите да направите избелването си. Ако избелването на зъбите не е подходящо за вас или ако искате по-трайно решение, вашият зъболекар може да препоръча корони, фасети или зъбни импланти.
Употребата на избелваща паста за зъби след професионалното избелване е въпрос на личен избор и не е задължителна. Важно е да поддържате добра устна хигиена, редовно да почиствате зъбите си, да избягвате цветни храни и напитки и да спазвате инструкциите, които сте получили от зъболекаря си за постоперативна грижа. Това може да помогне да запазите постигнатия по-бял цвят на зъбите си по-дълго време. Ако научихте нещо ново от това видео, харесайте го и се абонирайте за нашия канал.